102 причини да гласувате с преференция за мен. Заради 102 изпълнени задачи. Ето какво направихме с грижа за хората на София. Създадохме първата в страната правна клиника за безплатна адвокатска помощ за пострадали от домашно насилие и отворихме още едно защитено жилище. Проведохме обучение на над 600 общински служители с психолози на тема домашно насилие и превенция. Предоставяме безплатно GPS устройства на хора с деменция и Алцхаймер, на деца с специални образователни потребности и техните семейства. Създадохме програма за интеграция на деца с синдром на Даун и специални образователни потребности. За тях отворихме безплатно общинските спортни обекти и направихме курсове за професионални умения. Проведохме първия кинофестивал «Филми за достоен живот», за да запознаем обществото с проблемите на хората с различни потребности. Организирахме адаптирани спортове за деца с интелектуални затруднения и проведохме обучения с учители за по-добра работа с тях. Предоставяме безплатна психологическа помощ на хора с тежки заболявания и техните близки. Наред с това обучихме 400 учители по физическо да разпознават гръбначните изкривявания на учениците. Разкрихме 4 нови пенсионерски клуба и поставяме 24 дефибрилатора в метрото с цел оказване на долекарска помощ. Гласувайте за ГЕРБ-СДС с номер 76 и ме подкрепете с преференция номер 102 за общински съветник.